Здравейте! Зима е и стоманата продължава с ремонтите. Дойде време да се погрижа за улющената ръкохватка на съединителя. Но вместо да я пребладисвам, си взех оригинална на Honda. Намерих я на доста добра цена, ще ми излезе колкото боята. Така че да се залаваме да я сменяме. Но освен простата смяна имаме още доста работа. Буталцето на съединителя протече преди няколко месеца. Ето вижте, спирачна течност навсякъде. Омаза ми якето, едва го почистих. Трябва да го разглобя. Имам си ремонтен комплект и за това. Дано стане бързо и лесно. Залаваме се за работа. Първа стъпка, сваляме огледалото да не стане някоя беля. Опа! Освобождавам този прахозащитен кълъв. Сега ще направим мизерия. Няма начин. Подсушаваме. Не искаме спирачна течност по мотора. 6 грамче, за да освободя апарата. Готово. В спокойна домашна атмосфера е време да разглобим този маник. Махаме дръжката и да развиеме капака. Тук отверката трябва да влезе много добре, за да не смачкаме болчето. И не ми хареса цвета на тая течност. Изсипвам я цялата в това шишенце и подсушаваме доколкото е възможно. Резервоара нарочно е направен по-дълбок. Тук на дъното може да видите как се оттела някаква гадост. Трябва да я почистя. Като изключим гадната оттайка, резервоара е в много добро състояние, няма корозия, но все пак е отварен само преди година, когато беше ревизирано буталцето. Сега защо протече толкова бързо, трябва да разберем. Махаме прахозащитния пръстен. Специално заради тази скоба, която придържа буталцето, взех ето тези клещи. Да видим как ще се справим с тях. С лявата ръка не ми е много удобно. Оп, оп, ето я. Супер. Подреждам всичко по реда, по който излиза. Ето го буталцето. Не виждам уплътнение. Лоша работа. И да извадиме другите неща. Ето го и него. Явно на този модел стои на пружината. Казахме, че трябва да подредим всичко по реда, който излиза. Искам да подсуша вътрешните стили на цилиндъра с един по-чист парцал. Ще го набутам целия навътре. Така с леки въртеливи движения около стените. Разбира се, трябва да внимавам да не го надраскам. Вау! Едва ли може да видите добре, но стените са доста чисти и гладки. Това ме радва. Всичко е почистено, може да видите резервоарчето в какво добро състояние. За 33 годишен мотор, мисля, че е доста добре. Сега да вземем ремонтния комплект и да видим какво има вътре. Колко по-добре изглежда. Да подредим всичко на мястото му. Тук, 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 тук. Голямото предизвикателство ще бъде как да вкараме тази гумичка. Нова скоба, нова шайба. И нова цечица, разбира се. Това тук трябва да е в тази посока, за да създава налягане, натискайки го буталцето. Това се разширява и уплътнява. Това също трябва да влезе в тази посока. Предстои най-трудната част. Да вкарам това уплътнение тук вътре. За целта взимам малко спирачна течност и хубаво го намокрям.
Ще си помогна с тази тъничка отверка. Само да не скъсам тази гумичка, че този комплект съм го чакал 1 месец, а и не е ефтин. Виждате ли за какво ми трябва отверката? Искам да го кача. Ех, как се хлъзга. Ето. Ето. Влезе. Штрак. Това се очакваше. Вижте тази гумичка каква трапецовидна форма има, а старата не. Това е причината за теча. За да влезе добре, трябва да намажа и тази гумичка в спирачна течност. Сега сглобяваме всичко обратно. Трябва да вкарам внимателно тази гумичка вътре. Сега вече може да си помогнем с буталото. Чудно. Шайбата. И се приготвяме да щракнем обратно тази законтреща шайба. Така, натискаме буталцето, карваме хубаво шайбата и пускаме. Съм сигурен, че е влязла. Хайде. Да съм сигурен, че е влязло, ще натисна лекичко. Сега е влязло. И сега едно последно нещо. Преди да отида да го монтирам, искам да се убедя, че работи. Начинът, по който ще проверим, е да сипя спирачна течност. От тук нищо не изтича в момента. Ако натисна цилиндърчето, ето излязоха мехурчетата. Всеки момент ще трябва да почне да плюе и започне да създава налягане. Окей сме да го монтираме на мотора. Батерията свърши и не видяхте финала. Всъщност се запушва изхода и се помпи. Трябва да усетите как образува налягане. Ако освободите пръста, трябва да изтече спирачна течност. Това е целият тест. Както забелязвате, вече сме в гаража, монтирал съм апарата и да сложим новата дръжка. Преди това гуменото уплътнение трябва да влезе в този щифт. Сега с заоблената част навътре. Редте на новата дръжка. И каква е лъскава. Значи този елемент влиза тук. Трябва да оцелим щифта. Хоп, готово. И завиваме. И законтрещата гайка отдолу. Готово. Преди наливането и обезвъздушаването с нова хидравлична течност трябва да направя още едно нещо. Вижте хидравличния мъркуч колко е нацепен. Едва на 1 година. За да го предпазя, ще го увия в термосвиваем шлаух. Направих поръчка и вижте какво дойде. Синьо, шегувате ли се? На този мотор няма начин. Ще търся от друго място. Докато чакам доставката на черния термошлаух, се погрижих за скъсаните дисаги, които ви показах в предния епизод. Вече са зашити, изчистени и могат да се върнат на мотора. Боядисах и свирките на клаксона, да ви кажа, досрамяме. На кадрите с монтажа на USB-то се вижда колко са излющени. Така, влезе. И някак си не пасват на подобрения вид на мотора. Свирка номер 2 и хромираната декорация с надпис Honda. Фантастиш! Термосвиваемия маркуч е вече тук. Отрязвам си едно парченце, нужния размер и напъхвам спирачния маркуч вътре. Позиционирам надписа да остане отдолу, за да не се вижда. И остава само да го загреем. Вижте как се свива. Сега е от тази страна. Готово! Изглежда доста добре. Спирачният маркуч е монтиран, малко чисти парцали под ръка, нивелираме и наливаме свежа спирачна течност.
От пробката за обезвъздушаване имаме силиконов маркуч, потопен в шишенце с пирачна течност. И сега процедурата е: отваряме, натискаме, затваряме, пускаме. Отваряме, натискаме, затваряме, пускаме. Излизат доста балончета. А нивото на спирачната течност горе трябва да се следи внимателно и да се долива, за да не засмуче въздух. А как ще разбера кога съм готов? Ми следя за промяна в цвета, както и да спре да изкарваме хурчета. Това е. Стигаме толкова. Доливаме догоре за последно. Слагам гуменото уплътненице, пластмасовата и металната капачка. Също предстои за спирачната система. Маркучите са нацепени, но хубавото тук е, че нямаме теч. Но и той ще се появи, защото буталцето е правено от същия майстор по същото време. Чакам ремонтния комплект, пътува към мен, а вече разполагам и с оригинална дръжка. Виж това пликче какво е пожълтяло. Седяло е някъде 30 и няколко години, докато дойде в моите ръце. След толкова много ремонти е време за каране. Обиколката на София, следващия епизод.